Твой ден се завръща след рекламите и ние се връщаме заедно с вас в кулоарите на Народното събрание, където в момента ни чака Йорданка Георгиева от Българската социалистическа партия. Здравейте! Здравейте! Госпожо Георгиева, вчера имаше батално заседание на бюджетна комисия. Днес вече разбрахме, че ГЕРБ все пак ще подкрепи исканите приходни и разходни части на Асен Василев. Какво е мнението на Българската социалистическа партия? Българската социалистическа партия няма да подкрепи бюджета в този вариант и това сме го заявявали нееднократно, много ясно и категорично. Защо? Защото във варианта, който предлага всъщност финансовия министър Асен Василев, липсва отражение на увеличение на доходите на българските граждани за сметка на догонване на инфлацията. Ние смятаме, че тази фиксация на сглобката върху 3% дефицит е вредна за българското общество, защото спира техните доходи и техните социални плащания. Тези 3% дефицит са заради влизането на България в еврозоната, евентуалното. Това не е ли критично важно и национален интерес? Това фиксиране в тези 3% дефицит е точно заради това влизане в еврозоната на всяка цена и то не когато сме готови. Освен това, този бюджет спира всякакво економическо развитие на държавата. Има развити държави в еврозоната с далеч по-висок дефицит. Коя от тези държави е кандидат за член на еврозоната, за да трябва да изпълни критериите? Ние от парламентарната група на БСП за България, изобщо позицията на нашето ръководство, че ние трябва да бъдем член на еврозоната тогава, когато сме готови. Какво е вашето изчисление? Не мога да ви отговоря категорично на този въпрос, но в този момент, в тази ситуация на държавата, при тази инфлация, при рецесията, която се очаква, фиксирането върху 3% дефицит, спиране на социалните плащания, урязването на доходите на българските граждани е безобразие. Затова ние внесохме предложения между първо и второ четене, които ще отстояваме утре, когато бюджета влезе в зала. Това са, мога да ги обобщя накратко, увеличаване на минималната работна заплата, майчинство в размер във втората година една заплата, увеличаване на вдовишките добавки. Все неща, които са важни за оцеляването на българските граждани. Госпожо Георгиева, ако приемем, че вие сте прави и дефицитът бъде увеличен, т.е. не влезем в рамките на 3%, как ще финансираме този дефицит в края на годината? С дълг. Т.е. БСП за България предлага по-висок дълг до края на годината. По-висок дълг, по-високи приходи от ДДС. Това сме го разписали подробно и сме го защитили в ресорна комисия от нашите представители там. Какъв дълг очаквате да трябва да изтеглим и колко по-високи приходи от ДДС? Вижте, това е въпрос наистина на изчисления. Това сме го направили много подробно от нашите представители в бюджетна комисия. Професор Румен Гечев го направи в зала. Ще го направим утре отново. Така, в момента не съм подготвена с конкретни цифри. Добре, очевидно няма да се разберем много по темата за бюджет. Дайте да минем към бъдещия проект на Конституция. Бъдещият проект на Конституция, който се готви от Продължаваме промяната на Демократична България. Вече, доколкото разбираме, и ГЕРБ влиза в него. Какво е мнението на БСП по вече известните предложения на дясното мнозинство? Да, по вече известните предложения, защото доколкото ни е известно, нищо няма входирано нито в Комисията по конституционни въпроси, нито официално в Деловодството на Народното събрание. Това, което можем да коментираме, това, което заявиха ПП и ДБ на пресконференция, че ще предложат. Има заявка от вчера на председателя на ресорната комисия, че има нагласа в мнозинството да внесат общ проект. Набързо ще го коментирам, когато го видим черно на бяло, нашите експерти ще се произнесат по темите, основно касаещи съдебната власт. Но какво прозира за тези предложения, които видяхме? Прозират няколко неща. Окупаване на тази управляваща сглобка във властта през Конституцията. Как, моля ви, обяснете как проект за Конституция окупава управляващите в момента във властта? Вижте, аз не съм юрист, но мога да разбера, четейки, че този проект на конституционни промени ограничава правомощията на главния прокурор, което само по себе си не е лошо, но всъщност ВСС се разделя на две части, съдебна и прокурорска, а голямата част от прокурорската се избира от Народното събрание. Тоест, политическото влияние на прокурора става голямо. А сега така, как е? Сега как се избира политическата квота и в момента не е ли по-голяма? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Тоест всички други правителства окупавали ли са се преди това във властта? Не, категорично не съм съгласна с този въпрос. Това прозира за предложенията. Тоест, това е едно. Второ, предложенията за мандатност на кметовете.
Това могат да го направят само хора, които нямат никакъв поглед върху местната власт и местното самоуправление. Целейки това, което целят с това предложение, това, което прозира, е те да се докопат до кметските столове, без да има достатъчно влияние и подкрепа в общините. Другото, което прозира, е така, намаляването също, т.е. не намаляването, а посегателството върху президентската институция. А относно 24 май или 3 март, това беше поредната дъвка за нашето общество, хвърлено за да все е раздор и разделение. Не е тема на нашия дневен обществен ред. Насила се превърна в такова. Виждате, че дебата се измести в тази посока. Ние от БСП за България категорично не вярваме в искреността на мотивите, с които вносителите ще го направят. Напротив, смятаме, че мотивите са съвсем различни и те може би са в две посоки. Първата е наистина да отвлекат вниманието ни от това, което целят чрез промени в Конституцията, да се окупаят във властта и то в частта съдебна власт, както казах. И втория аргумент, техен, по-вероятен и истински, е просто да угодят на нечий чужд фактор, което и от двете идеи, и да са и двете, това е... Добре, разбрах ви. Благодаря много. Родостъпничество и то през най-големия. Йорданка Георгиева, член на политическата група на БСП. Управляващите се опитват да се окупаят във властта с новия проект на Конституция, ни каза тя. Сега реклами.